При стартиране на синхронизацията с порталите, най-добрият начин това да се случи е предварително офертите да бъдат попълнени в Estate Assistant, а от профила на агенцията в порталите да бъдат изтрити. Това ни гарантира, че в последствие синхронизацията няма да дублира някои от офертите. В случая, в който обаче в профила на агенцията съществуват ръчно въведени оферти и се стартира синхронизацията, има вероятност част от тях да се дублират. В подобна ситуация е нужно да разпознаваме ръчно въведените оферти от автоматично импортираните. В порталите HomesBG и Motinet има ясни маркери коя оферта е автоматично импортирана. В разглежданата оферта в HomesBG жълтия правоъгълник над снимките подсказва, че това е оферта публикувана чрез синхронизация. В ръчно въведените оферти в рамките на същата агенция този маркер не е наличен. В Emotinet също е наличен подобен маркер, в случая това е етикета номер в агенцията. Това всъщност е номера на офертата в Estate Assistant. При ръчно въведените оферти този етикет липсва.